Здравейте в втория епизод, вече е нощ. Посъбрах малко материали и кръпнах някои неща. Нож. Ето как се кръпва ножа. Ау, шит! О, това ме стресне. You fucking skeleton scared the crap out of me. Бумеранга не се връща, разочароваме много бързо. Fuck you, sucker! Oh, sucker. I haven't got any ranged weapons. That's badass. He gonna kill me. Oh, fuck. I'm dead. I'm perfectly dead. Yeah, I'm dead, of course. Oh. Сега като отида, бумеранга ми отида на другия бряг, като го фърлих. И се трябва да си го взема. Хубаво е, че ме спалнаха. Отчасти е хубаво, че ме спалнаха. Между джунгъл, блато и маунтин байъм. С маунтин байъма, знаете, ще си... Ау, шит! Fucking skeletons! Bullshit. Freaking skeletons. Shit. Creeper on a road. Shit. Creeper on a road. Creeper popachan. Oh, automatic item. Shit. Creeper popachan. А къде ми е ножа? О, шит. Изчезе ми. Айде сега да видим кой кого ще преследва. Мама кефе ножа. You die, sucker! Къде ми отиде ножа по дяволите? Ето го. А бумеранга ме разочарова най-много. Отлетя си и не се върна. Ама луната отива надолу или... Луната залязва. Всъщност... Тибетня... Точно ти ми трябваше, не ме се правя хубаво. Години. What the hell? Да, то трябваше да се спаваме тук само, бе. Защо подявате там имаше... Лапен скелет. Oh, hell. Eat the crap out of my blade, sucker. Freaking skeleton. Препоръчително е да не ме стрелят по два скелета наведнъж. По-препоръчително е да я оживеят, тъй че... Окей, трябваше да си направя къщичка или да ги изкарам поне от водата, защото във водата ли са... Нема палене. Чакам, ако това е гумено дърво. Окей, нямам крафтинг маса, но си имам дървото. Прасе, изплаши ме.
Защо там има What the hell? Whoa, what I done? Оле боже. И тази стрела отгоре се забила в мен, тъй ли? Абе, вие базикате ли, ма бе? Как стрелата може да ми се забила там, като... На практика онова там не е част от мен. Няма сега се занимавам с стрела, а ще се занимавам с трепане на скелети. И на всичко останало, което иска мен да отрепа. За начало искам да снапа. Аз съм дебил от Русия. Stone Battle Axe. Stone Axe. О, и нещо друго трябваше да се направи. Така се крафтва бумеранга. А така се убива прасе. Плюс минус още едно. Имам си и раба. А това дърво за какво може да се използва? Освен за дъски и за гориво, чаркол, дъски. Разочароващо, но пак е нещо. Окей. Отмъщението на ножара. Този бумеранг е толкова точен, че нямам думи. И за ножа нямам, но... Моля? Freaking skeleton. Оу, шит! Шит. Не исках да го правя, но ме ядоса мършо да бъда мъртва. Учи нямаше към мен изстрелена стрела. Не приемайте погрешно, просто не искам да умра за пореден път. И тия ножове ги губа по-бързо от бумеранга. Бумеранга сега... Ето ми го ножа. А бумеранга къде е? Искам да проверя нещо. Брашното. Окей. Искам да проверя как се прави брашно. Само така. Окей, това пак е добре. Брашно. После ще покажа как се използва брашно. Но за начало ми трябва една печка. Плюс малко шугар. Така. Ето за да използвам сапленките. Той е ръбърово да мога да използвам за това. Не ми е потребен. Sugar charcoal. That's kind of goodness.